Un aplauso para mami y papi, porque en verdad rompieron. Този влог стартира малко по-спонтанно. След 4 часа заминавам за Гърция и вече сме на първата ни почивка. Часът е 11:30. Имаме 30 минутки да хапнем, да пинем, който каквото иска или просто да се разтъпчем. И след това продължаваме. Не открих колко време ще пътуваме, тъй като имаме програма и пише, че сутринта пътуваме с ферибота за Корфу, след което отиваме директно на посещение на някакъв храм, така че ще ви апдейтвам в движение. Руфиндор. Не му остава да се насъди на храната отново. И в Тайланд, и си в автобуса, то попива такова нещо. Ще си във влога, гледаш толкова отчаяно. След 10 часа път с автобус най-после пристигнахме на пристанището, откъдето си хванахме ферибота към остров Корфу, като пътуването ни беше час и половина и беше много приятно. Вече на ферибота потеглих по Тухва. Хубаво е с връхни дрехи. А ние след малко се влизаме сълно вътре. След пристигането ни на острова имахме организирана програма и първото място, което посетихме, беше резиденцията на Сиси. Към разходката имаше включен гид на руски език, но ние предпочетохме да се отделим и да си я направим самостоятелно. И в момента се разхождаме в резиденцията на Сиси. Само двамата влязохме, тъй като нашите са влизали. Имаме гид на руски, но нещо не ни е особено интересен и решихме, че ще си правим самостоятелен тур. Иначе има светещи информационни табели и клипчета, където го пише всичко и на английски. Мале, че не хванах Мони как души, ни розички. Мони, подуши ли розичките? Добре ли миришат? Днес не миришат високо, ще трябва мириш леко. Ще правя ли снимки? Ще ми правиш естествено. Градините не са просто красиви. Те са изградени като убежище и бягство от дворцовия живот, вдъхновени от гръцката митология и по-точно от Ахил. А от терасите им се открива невероятна панорамна гледка към Йонийско море. И нашия пешеходен тур продължава. Пощракахме го него, пощракахме мен. И нека затворим обиколката. Отбележим факта, че ние сме единствените, които тръгнахме наобратно. Тръгнахме от табелата изход към вход, а не от вход към изход. На всеки се случва такава грешка. Те до такова не са стигнали. Те де-факто дори не са стигнали все още до най-интересното. За сватбени снимки ще е... Вярно, че е много естетика. И продължаваме изкачването. Ето гледката и от тераската. Извод, като цяло ни бяха оставили 1 час, кажи рече. Ето тук е нашата група за обикалянето, но в крайна сметка ние се отделихме, обиколихме всичко и сега сме към края на нашия тур, а те де-факто още не са стигнали до основната зона, където е на градините с голямата статуя и панорамата. Какво остава? Да ви стигне времето за снимки. И от
горния етаж стигаме до този, където има доста различни статуи на гръцки фигури. Ако искате да видите как сте изглеждали в училище по време на тест, когато преписвате, госпожата ви проверява, ето това е истината. 1:1. Съмислената поза. Още преди 120 години го има това. Нека да видим сега. Тук има една статуя, предполагаме на Сиси. Записваш ли, или? Така. Тук. Да, ето това би трябвало да е Сиси. Опа! Стъпало! Да знаете, хора, гледайте си в краката. Стъпалата се проспива. Така, тук търсим Ахилнакон. Не намираме Ахилнакон. Как оценяваме преживяването? Като са 7 евро. Като за 7 евро е много добре. Струваше си при всички положения. Ще видим и следващата ни екскурзия, на която ние ще се пуснем. След обиколката се запътихме директно към хотела, където се настанихме и отидохме да обядваме. Хайде да разгледаме и стаята, като започнем с банята. Душ-кабината беше изключително тясна и неудобна за къпане, иначе имахме всички принадлежности. Стаята беше приятна, с нормално обзавеждане, като имахме и тераска, от която се откриваше гледка директно към морето и към двора на хотелът ни. Изключително изненадани останахме и от джелатерията на територията на хотела, където открихме сладолед, сорбе, различни десерти и на място направени големи палачинки. И аутфита за вечерта: дънки, блузка, очила. Стаята е малко тъмна. Климатика не работи. Кажи за туалетът. Това са ни одеялата. И ето толкова прозрачна е вратата на банята и тоалетната. Вече сме се оправили за вечеря, най ще ни чака там. Брат ми се мотка, ще ви покажа какво ни е менюто. Аз избрах морско меню, както имах и салатка и малко плодове, които хапнах за десерт. Ето е визията ни за днес. Панталон, бял топ и кожени яки. Не вярвам, че за първи път ние двамата ще излезем сериозните от към часове. След 30 минути трябва да сме на точката за потегляне, а тук ще освободихме нашите. А ние сме готови за закуска. Закуската ми беше палачинки с яйце, бекон и салата. Разнообразието от сладки и солени неща беше голямо, като имаше и печива, които пекат на момента. Съботата на Великден се случва една от най-популярните традиции на Корфу, свързана с чупенето на делви, които се смятат, че носят късмет. И се включваме, след като си купихме делвички. Знаете, че цените варират. Може една да ви е за 5. На едно място екскурзоводката ни се спазари 2 за 3 евро. Но после вдигнаха цената на 3 евро за една. И накрая си ги купихме 2 за 5 евро. И от тук ще се хвърлят след това делвите. И в момента нашите ни търсят. Ние сме така на малка дистанция за тях, но те се въртят и просто не ни виждат. Смисъл, буквално сега сме в право кончак. И се отказаха от този момент просто. Да, те просто няма да се огледат на нас. Хората може да не знаят кои са те.
Здравичкото С розови. и тази до нея. Сега ще ни звънят и ще напишат. Да, май ще ни звъннат. Традицията гласи, че всяко щупване носи късмет, а колкото по-силен е звукът, толкова по-добре ще започне и новата година. Размерът на деловите се определя от това колко е богато семейството или цялата фамилия. Накрая може да си вземете и парченце от щупените делови и да си го отнесете вкъщи за късмет. Включваме се и след чупенето на делови. Беше изключително гъчканица. Положението не беше цветущо, ама имаме готини кадри за влога, така че си е заслужавало на лимони. И ние в момента се разхождаме малко и скоро. Чупихме си нашите делови за късмет. Ето така изглеждаха деловите. Като цяло готин обичай. Имаме си парченца за здраве, май казаха, че... Ох, много е красиво. И просто обикаляме в момента. Така, ако някой се търси място вечерно, къде да дойде на среща, тук е мястото. Плащето, осамотено, няма кой да дойде. Тоест има кой ще дойде, ама няма да види нищо. И ще разучаваме тесните улички. Тук си живеят хора. Нещо като църква, където мони ще влезем. Не сте изпитали Гърция, ако не се лутате из малките улички. Просто трябва да се загубите в тези улички, трябва. За да е пълноценно цялото приключение. О, влюбена съм в това растение. Амони е решил да ме мъчи и да минаваме през най-големите баири, които съществуват на Корфу. Ето го. Той си пише сваля маските. Аз тук да се съмъча и да катеря баира. За обяд си избрах риба, паста с морски дарове и салата. Днес сме по апдейтната версия за плаж. Кръстигащи, бански и худи. Нека публиката те огледа целия. И запяваме песента. Аз съм Фончо Хубавеца, вечния ерген. Менюто за днес е свинска пържолка, риба, салатка, малко крилца да опитам, количка и това ни е гледката, на която ще вечеряме. От 12:30 посред нощ има великденска късна вечеря. Мама недоволства пак. Тати пък иска шарени яйчица. Всеки иска пресите си. И какво?
отново се случва 12:30. Ето и туалета, който си избрах за Великден. В хотела ще имаме тържество и празничен обяд. И съдебен спор. Коментираме с дрехите. Ето ги тоалетите на всички. Аз съм с Рокля и в момента отиваме на празничния ни обяд за Великден. Агнешко, салатка, десерт. Още някакви десертчета. Всеки според менюто си на дълга маса. Симеоникус, философикус. И в момента отиваме на екскурзия. Качваме се в автобуса и ще ви покажа къде сме, защото и аз не помня точно. Първата ни спирка беше местна фабрика, в която се произвеждат зехтин, алкохол и различни неща, като можеше да си закупим нещо за сувенир. Бяха ни организирали и малка дегустация на различни напитки, лукум, кумклад, зехтин и маслини. И вече сме на Палеокастрица, което е залив от Гърция. В момента се качваме към манастир, след което би трябвало да се качим на лодки, ако стигне времето. А Симеон може и да не стигне до манастира, понеже няма дълъг панталон, а той е необходим, за да влезете вътре. Ето ги и гледките. Нагоре. Ето я и вече гледката отгоре към целият залив. След такива лодчици ние ще се разходим малко по-късно, а това долу е пътя, по който се качихме. Цялото качване от паркинга долу ни отне около 10 на минутки. Не е толкова дълго, колкото очаквахме. Така че е окей. Оп, мамасита. Ето го и пътя, по който се качвахме. Надолу ще е значително по-лесно и предполагам по-бързо. Като цяло, нищо това, но се заслужава за панорамната гледка по пътя, за да се види залеза, за да се види залива. Самата градинка пред двора на църквата. И гледките, естествено, терасата. Страхотно. Първите пачеланци. И аз отзад винаги изоставаш са, но винаги не стигам бандата си. Да се качим, за да ви покажа тази гледка от високо, без мама да види. Мони каза и ние изпълняваме крачките планински кози да стартираме. Казваме чао на тази гледка и продължаваме смело надолу. Мони, обърни се. Модна икона, не иска да ме връща якето. Карама да го нося догоре по Вейра. Да, малко му е кроп версия. Вече сме на корабчето, установих, че първите кадри не стават. Да имаме втори дубъл. Потегляме. Нашите са тук.
И заради богатите на фосфор води розовеят камъните. Както и водата има доста рибки. Заради фосфора изглеждат сини, но действително са сиви. Банда, на корабчето как е? Много добре. И малък апдейт, вече сме последната вечер и най-после оправих климатика да духа на топло. Утре ще ставаме рано сутрин и ще тръгваме към България в 9:30. Така че ще се включа директно утре от закуската. Утре ни очаква доста дълго пътуване. В София ще пристигнем вечерта, така че очаквайте включване утре от... Бих казал последния ден, но не, то де факто днес беше последния ден. Но сам. И тази сутрин също заложих на любимото бекон с палачинки, краставичка и кафе. Ето и какво си избраха другите за закуска. Пътят ни към България беше 13 часа и с тези кадри слагам край на влога от Корфу. Очаквайте следващата седмица да се завърнем с приключенията ни от Пукет.